И здравейте хора, аз съм Мерлин БГ и това е втори епизод на страшни истории. Дано клипът ви хареса, ако е така, лайкнете и се абонирайте и да почвам да разказвам, почвам да чета страшната история. Дано ви хареса и да ви изплаши. Така, започваме. Жената в бяло. Тази жена излизала през нощта и обичала да плаши малките деца, защото не ги обича. Тя излизала буквално всяка нощ с бяло наметало и се правила на дух. Жената в бяло се е криела за дървета и стълбове. Демнала е предимно с младежи, които седяли до късно и някак усещала, когато родителите им ги няма в къщи и често била влизала в дворовете им и тропала по вратите и прозорците. Разказва се, че е имало и смъртни случаи в така с удушване или разфасоване на тела на деца. За тези, които не знаят, историята е по истински случай. Това беше от мен, аз бях Мерлин БГ. Моля, харесайте видеото, абонирайте се и коментирайте. Чао!